доволен почтивен граждани, като се съкам да се заблагодаря на всички, ще дойдат в его огромен брой да ме поддържат. Аз съм че се блоки, кандидиран за премиер в 2016 година. Нашата партия се вика на света по-мусорна социал-демократска партия. В изминалите години безпресонно поддържате ни ова година, защо ще го даде да вашият глас се насъдава. Ова е социал-демократска партия. За това ще изберете по-добре и независими и да си стане. Както предходните 3 години на съдата повторно участвала в изборите, също ова година изгласа от брой 7 дадете гласа на съдата по-добре и изберете брой сила. Почтувани граждани, що нуди на съдата? От следната година отваряне на 10 нови фирми, скоро новини платите за 5% на нови университет и горива, подобруване на мината, скоро новини субвенциите за 5%, възможност за отваряне на собствен бизнес, отваряне на фирма за возила, 2500 върнатуване, придобуване стипендии. Безплатен факултет за най-добрите ученици, безплатен превоз за учениците, всяка среда. Това са само отредени проекти, които ги нуди на съдъпа. Заплавно, чекайте. Класите опитно са на съдъпа отреден брой среда. Ова е нова социал-демократска партия. Исто така само сакам да ја поменам дека волесам да се подберем постари фари, които може да ги разгледате по-детално и благодарам на себе што присуствувавте